Какво става, хора? Днес малко ще поговорим за някои неща. Че продължавам да снимам клипове. Просто ще снимам когато аз реша. Няма да има никакъв график, кога да качвам или нещо от род. Просто ще се качвам когато искам. Ще снимам на различни игри, но ще снимам единствено почти се трябва. Ще снимам почти само на Minecraft. На Minecraft Pocket Edition. Тя доста якачка. Продължавам. Аз спрях заради хейтерите, които ме хейтваха. Но сега реших да се изправя срещу тях. И така ще направя. Ще бъде хубаво да продължим с вас, хора. Даже ако искате, може някой път да ще се направя скайп в близко време и ще се пробвам и ще го дам и да ме намерите и да ме потърсите и да направя интро или аутро или нещо, или да снимам с вас. Примерно ще направя скайп, той ще бъде в описанието, но няма да е в описанието на този клип, защото няма да съм го направил още. Продължавам, хора. Всичко започва. За съжаление не исках да снимам как играя на нещо, защото не искам. Просто исках да пусна един слайд шоу на снимки. И така, пум. Да. И да, това ще бъде за този клип. Ще качвам когато си искам. И до скоро дайте лайк, се абонирайте и напишите коментар. Лайк and comment. И до скоро.